хора, здравейте отново във втори епизод на Diversity. Първият епизод беше малко странен, защото адвенчъра беше... леко е. Беше малко ганен, но... Кой ще играем сега? Паркур казахме или кой има друго да играем? Лабиринт, дропър? Дропъра, че е мега забавен. Ще играем дропър. Дропър! Ти играл ли с някой дропър? Не. Джиджи ще ти кажа от сега. Ще си най-големия фейлер. Добре, сега. Какво пише тук отгоре? Да треч... Окей, 260. Почваме с това. Ама как го обясним, Кос? Ами падаш надолу и трябва да падаш през това. Опа, чакай, още не. Айде тук. Тук ли си? Да. Готов ли си? Да. Ма какво трябва да направя? Трябва да не умреш, трябва да отстигнеш додолу, да оцелееш. Да. И докато не успеем... Опа, що са ми дали книжка? Dropper Tips. Давай, ама аз май не мога да се движа като падам, бе, човек. Може ли да с наляво надясно? Aim box that cushion or fall or find the drop, бла бла бла. Ама... 3, 2, 1. Това ще е трудно. Не, това ще е мега трудно. Няма трудно, ще успеем. Един от нас май трябва да успее сам. Да, последното блок. Ама трябва да паднеш на това, на зеленото трябва да паднеш. Да, давай. По средата. Правим. Ще го направим. Колко близо бях. А те всеки път ли са сменят тези пенчики? Ами не бе, не също защото аз му намерих пътя. От 9, но се преместих. Ами, ти хубаво го намери, ама... значи напред последното паднах. Ти си натискаш бутона сам, нали? Ами, да. Оп. Не, паднах на черното. Да, и аз паднах на черното един път. Ще падна. Болю е. Много бързо. Оп, правим. Дай. Не. Видиш... много добър. Задържах си шифта, умрях. Много съм прост. Трябваше да задържа спейса. Хора. Спейса защо? Като паднеш на зеленото? Да, като паднеш на жиле. Като паднеш на такова, на слайм блок, трябва да задържиш този бутон. Каза. Спейса. Пускай. Дропърът е мега интересен между другото. Дропър е мега интересен. Като цяло има много такива мапови деца играят, са много забавни. I did it. Направи ли го? Да. Искам бутона. Yes! Его. Телепортира ли те? Да. Минах ми първото! Yes! На кое направихме? То се затвори. Кое ще избереш? Изберей ти. Кое е? Кафялото. Добре. 3, 2, 1. Сега трябва да целим само това, ли? Добре, бе. Май не. Не е това. Просто трябва да го избегнеш, човече. Ето аз го избегнах, има вода. Отдолу има вода. Това е мега якото ниво. Пускай. Айде, пускай. Да пробвам срути. Опа, от втория път. Много добър. Вика да ми дойде дропъра. Дроперино! Къде е бутона? Ще се пробваш ли? Айде да видим как ще умреш. Скачай. Няма да... Скачай да видя как ще се разплёкаш. Почти успя. Ще кажем само си го минал. Не, че го минал. Добре. Дропърите сме много добре, гледай. Аз съм... Давай, избере. Аз съм наред за искане това зеленото. The Juggler. Това ще е интересно. Добре. Къде трябва да паднем? То е лампа. Аз си мислех, че има... Къде трябва да паднем, брат? Мислех, че има само едно блокче. Може би на това зеленото. Ударих се. Да. Ама... Да, това беше доста най-лесния... Трябва да паднеш на едно малко квадратче заради те. На един от тези, които стоят статуите. Има някаква... you did it, now you can dance a jig. A jig? What? Не размазахте. Аз го минавам. Така, избере. Доста сме добре в това, не е като адвенчъра. Да, адвенчъра беше според мен лутанката. Ще го... What? Какво стана така? Аз съм метнах, бе. Къде трябва да отиваме, човек? За тебе съм. Това ще май. Малко по-сложничко. Сега ще го видим. Чай сега. Може би трябва да падаме бавно. Ама бавно, аз не знам къде точно трябва да паднем. Ще умреш там, Чакай да... Не, аз просто искам да го гледам. Не, то се редженвам.
Аха. Виж нататък има още и още и още. Сигурно трябва да изберем просто правилния. То много добре, ама аз не съм сигурен дали го правим legit сега или читва. Ох, аз паднах. От друга страна има. Трябва да се огледа къде е края на нивото, за да знаем къде я паднем. Обаче нещо не го виждам аз. Дроп? То дроп е малко странен този дроп. Къде си дроп? Аз ще се пробвам да огледам сега. Нищо не видях, нищо не видях, нищо не видях. Тук няма... Аз не знам защо къде трябва да паднем, което е странното. Мисля, че видях едно малко квадратче, където може да се падне, но... Не съм сигурен, така че сега ще го видя. Ето го е това, тук не е ли? Не е това. Освен да се пробваме да падаме бавно надолу. Да, така иначе се реджинваш, да видим къде трябва да... В смисъл, малко бавничко ще стане номера, ама... Ох, аз съм 3 сърца. То може в един момент да не може по-надолу да се скача, защото... Аз съм на 2 сърца. Ти може да продължаваш да скачаш, ама... Не, се изсипах просто. Изсипа ли се Чувал с картофи! Така, има гъби някакви. Не летя това просто. Добре, то тук на къде са да ти да аз май избра. Виж от другата страна, има нещо като вода. Ух, целях. Ама ние до там не може да стигнем. Къде от другата страна? Просто на среща. Абсурд, това е лед, човек. Това е лед. Аз малко по малко стигам надолу. На 4 сърца съм, а то бързо ме регенерира, така че... А може би това да е. Кое? Ами сигурно ще има един път, от който ще можеш да слезаш без да умреш. Да, то пак И да ти, дропа. и да ти позволява да... Не знам, аз доста надолу слязах. Така се каже, не е... Значи, минал съм доста повече от половината път. Скоро ще стигна до най-долу. Само да не фелна по някакъв глупав начин, разбира се. Така, ти скачаш ли се още? Не, след тебе съм. Ти ме следваш ли? Да, обаче стигам до едно място, където като съм на фул, като се изсипе и падам и умирам. Аз съм почти най-долу. Сега, къде трябва да падна от тук? Къде трябва да падна от тук? Тук има някаква платформичка. Ох, това ме заболях. Горките ми крака, хора, щупих ми краката. Ох! Дървените крака. Ох! Той един е дървен сам. Един е дървен сам. Ох! Аз почти стигнах най-долу, И сега ще гледам. Да, точно така трябва да се е. Сега аз примерно обърках пътя и край. Не мога да се върна, нищо не мога да направя, освен да се хвърля. Не знам да е те, да не сме читнали, ма аз се дропнах до най-долу. Дай да видя сега тук така, иначе дали има някой блок, който е възможно да оцелееш, че копанеш върху него. Но няма такъв блок, така че мисля, че е успешно минаването на това ниво. Продължаваме. Ще се размажа върху теб. Свърш. Изберей. Чакай, ти избра сега. Какво е това? Кодет. Окей. Кодет. Дроп. Уоу. Въй, останах на половин сърце. First try. Чакай да се пробвам. Да, това е мега яко между другото. Стой главно в центъра. Кой е това? Пейпър. Така съм дали този пейпър, трябва да го сложа така. Ясно. Не може да го минеш ли? Не бе, просто... Гъркия, ти. Чакам да те видя поне почти най-долу. Просто по средата падай. По средата като падаш става 100%. Да, ама на лиловото винаги ме размазва. Малко мръдни там, Мръдни там, Какво направи, че съм много добър на дропъра? Просто съм много добър. Винаги падам на червеното и ми става на половина. Айде, който успял. Какво беше това? Чакай. Аз имам лист. Аз пак го направих, ама нещо... Нещо има Чакай, не го нацикай. Трябва да направим нещо. Чакай, чек. Долу съм. 1, 3... Ох. Има някаква лойка тук. Кой пише на това? Това лист къде го оставя? Там, в дропъра. Оставя го на третото. 4. Мога. Не бе, отваряш и го поставяш
Ето сложа го и изчезна. Ма на третото ли го постави? Не знам кое е третото. Третото квадратче е, братле. Аз на първото и второто го поставих, поставям третото. Нямаше абсолютно поставено нищо, където... Абе, знам, те изчезват, ама на едно от теб трябва да ги сложим. На едно от правилните. Ага, Най-вероятно. добре, разбрах. Така си мисля поне. На последното се размазах. Ох. Стана 6. ми лошо. Трябва да... Чакай. Аз сега ще ги гледам числата и ще кажа на кое е. Стига бе. 8. 1, 3, 6, 2. 1, 3, 6, 2. 5 до сега не съм виждал. Почва. Едно от тези числа няма да ги има просто, разбираш? 3, 6, 7, 2, 4, 5 е. 100% в центъра трябва да го поставим. Или ще стане номер. Който стигне първи ще... Номер едно. О, ес. Значи в центъра да го Да, поставя, в така центъра ли? го поставя. Тадам. Пак ли не стана? Е. Ай, стига. Защо не става? Аз не виждам. Номер 5, като се спускаш долу, не се вижда, нали? 8, 1, 3, 6, 2. 4. Я, чакай, имаш ли с химикал до тебе? Не. Последното е 4 със сигурност. Добре, 8, 1, 6 или 9 е след 3, него. 6, 7, 2, 4. Кое не видя? Чакай, 8, 1. Чакай сега. Фак. Нещо си не правим като хората, какво трябва да правим, бе? 8, 1, 3, 6, 7, 2, 4. 5 няма е, човек. 8, 1, 3, 6. Уау, много. То много добре, ама... Чакай да видя така сега. Кой ти? Turn of clouds, you more faster than any direction. Добре. Тук има и Envil. Да, това ще я ти казвам. Оф. Просто 5. напиши 5 на листчето. Да, написах 5. Упс. И пак не е правилният отговор. 8, 1, 3, 6, 7. Сбор от цифрите... сега ще го напиша 5 просто този път. Не знам, 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9, 4. Има ги всичките без 5. Така че... Напиши го с букви, да. Да, ще напиша 5. Ама чакай! Не снимаш? Снимаме, брат ми. Айде за село. Ай, стани. Добре, защо не става? Ама нещо не разбирам аз. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9, 4. 5 написах. 8. В смисъл... само с 5 пробвах, нали? 5. Да го поставя в петото, да речем. Готово бе стана. Не е станало, ти дай назад просто. Добре, трябва да го измислим. Тук отгоре светят някакви, не, това са... Чакай, защо продължаваш? 8, 1, 3, 6... И до 6. Защо не можем да го измислим? В смисъл, има някаква такова... Трябва да напишем нещо. Кодът. Не фащаме... Знаеш какво? Какво? Трябва да напишем всичките числа. 8, 1, 3. Дали? Така да ги... Да, със Добре. сигурност. Добре. 8, 1, 3, 6, 2, 9, 4. 8, 1, 3... Ох! 8, 1, 3, 6... човек! Закри ми пътя, не успях да видя това. Добре, хвърлете. Чакай. 8, 1, 3, 6, 7, 2, 9, 4. 8, 1... Чакай сега, аз го забравих кода. Надолу ли се? Да. 8, 1, 3, 6, 2... Чакай. 8, 1, 3, 6... Чакай, преди това има Да. друго. Чакай. Така, 8, 1, Да. 3,
Да. 6. Да. Не, чакай. Така, 3, 6, 7, 2, 2, 9, 4. 2, 9, 4. Ако не е така е 2, 4, 9. Аре, стани молята. Стана, бе! Браво, брат ми, сети. Айде, избирам това. Избирай. Може ли да разгадаем един пъзъл? Да. Чакай, който е? Ще за стълбе! Какво се случва? Ей! Ау! Стълби Давай. гадни. Има шашка. Шаш паник. О, много добър, много добър, много... На последната стълба, човек. God damn it. Размазах се точно на водата. Давай и аз пред водата. Оф, това е трудно. Във ъгъла отиди. Във ъгъла. Не Тук знам в ъгъла. кой е ъгъл, ма... Аз... Пуснах си някаква книга, да чета докато Още падам. малко! I did it. I did it. I fucking did it. I did it. Yes, I did it. Did it. I did. И какво правиш? Натискам бутона. Дудинг. Станаха ли? Да, лилавото е ред. Стана, щом се чу, той е динг, дроп. Оу, GG. Това е просто... Бай, той ще се вижда това. По средата е водата. Да знаеш, че по средата е водата. Ух, лагна ме за моменти, помислих, че го минах, ама... Много цветно направо ми са. Да, то нарочно направената е да не може да виждаш хубаво. Те гадни облаци. Ти ги спри Сега ме е облаците? черно, бе, човек. Да, защото скочи преди то се бъгва. Спри си облаците, човек, аз забравих така. Video settings си отиваш на... Clouds и му даваш off. Да няма гадни облаци. Давай, Айде стига, щях да го мина. Щях да го мина. Момент да се включи на 165 Hz монитора. Така, вече е друго нещо. Там съм. На ъгълчето. На ъгълчето ли се приби? Да. Май го минах. Май съм много добър, Май на дро... Идвам върху тебе! Видя ли къде се размазах? Това вече за трети път. Видяхте и на последното. Последното какво е? What? Ооо! Да, добре. Това не е много трудно. Това ще го минем от този път. Чакай, ама идваме. Ганто, знаеш кое е? Кое е? Ох. Че дупките се разминават. Давайте, много ясно. Смисъл такъв, са еднакви на цвят и губиш първата пред тебе. И не е толкова лесно. Пускай. Не е най... Защото... И на ръчето ще да падна. Goddammit, защо с такова гадно нещо? Тук краката щупих. Аре, дропър. Дропърите са доста интересни да играем, между другото. Ти май за първи път играеш дропър. Да, за първи, да. Овей! Трябва да паднеш вътре точно, не може да таковаш на гълчето този път. Точно вътре трябва да паднеш. Ами то... Ясно. А ти направи ли го, бе? Не бе, мъча се. Пак си щупих краката, аз без крака останах да падам, виж. А ти си умрял 85 пъти, аз съм умрял 52. Какво направи, брато? Какво да бъде такъв? Аре! Толкова близко до съксеса и толкова далече от реалния съксес. Уай. Много ма дразни. I did it. Welcome to the Waffle House. Там съм! Как не мога оставя да падна? Yes, бе! Продължаваме надолу. Има още ли? Има още дропъри надолу. What? Трябва да паднем в лавата тук. В лавата ли? Да. В лавата? Да, в лавата. Изгорях. Той аз изгорях. Какво трябва да направим, брат ме? Имам бутонче в средата, бе. Да, аз го видях бутона. Как ще го натиснеш? Ще му падна отгоре. Аз се пробвам във въздуха да го натисна, ама не става. Не става във въздуха. Ако падам директно надолу и спаме десния бутон, може и да успеем. Сега ще пробвам. Така да го направя. Ти пробва.
Добре, защо е толкова хард това? Аз не знам. Не знам, Давай, дали давай, съм давай. бил там. О, Ай. не. Аз директно се подпалвам. Да не видя нещо друго. Не, как летиш? Там виж как горе. Мъчи се да падаш точно върху бутона. Да бе, аз 5 пъти се пробвах, ама нищо не става. Страка е с десния бутон постоянно. Да, това е. И аз паднах отгоре, ма не го натиснах. Ръча. Да, право са разбити. Гадаме, защо така е, човек? Защо така? Аз ще пробвам тук едната лава, където е. Отгоре да. А тя чакай тук. Аха. Ще се пробвам да ловя лавата, разбираш? Да бе. Да я фана. Над теб съм. Да я почина. Починих я и умрях. Добре. Защо сега играта на Гаври така? Ами аз ще малко, да знаеш. Еми ти да А слезеш той да малко. следваш. Не, може и да стане. Тук ще ме да слизаш половин час, бро. Това не е. Не може, защо да не може? Аз стигнах до някъде. И Така, аз до тебе. от тук на къде сега? Ага, е тук отсреща. Хоп! Гледай сега. Няу. Аз слеждам, айде си го е. Мисля, че във въздуха Да, трябва да ама. слежиш. Мисля, че Падам във- върху него, размазвам се, щупвам се мишката от натискане и нищо. Мисля, че във въздуха трябва да се натисне. Аз почти слязаха. Аз съм царя обаче в сезента. Чакай, че съм на малко. О, стана тъмно. Натисна ли го е? Сигурно? Да. Успя ли да го натиснеш, же? Виж какво пише. Ти си цар. Аз съм цар! Дун. Добре, хора, това ще е всичко за този епизод. Какво стана? Появи са. Следващия епизод ще играем друга част от адвенчъра. Надявам се епизодът ви е харесал. Ако ви е харесал,